Земеделски производител от Малорад е заловен да шофира автомобила си с над 2 промила алкохол в кръвта. За инцидентът екипът ни бе сезиран от жители на селото, които твърдят, че случай като този, в който производителят е замесен, не е единствен. Последната ситуация е от вчера около 10 часа в Борован, когато полицията го е заловила, а дрегерът отчел 2,2 промила алкохол. От МВР съобщиха, че автомобилът му е иззет и по случай образувано бързо полицейско производство. Този същия човек, Петър Петров, щеше да ме блъсне в Борован и видимо беше в нетрезво състояние. Поради проста причина, той постоянно е в нетрезво състояние и до сега не му обръщаха внимание. Щеше да ме блъсне на стадиона на село Борован. А след това към 11 вече го видях, че бяха 4 полицейски коли го задържали. И вече от тук натам не мога да кажа какво са направили, само разбрах, че е бил с алкохол. А вие познавате ли го този човек и знаете ли за други негови провинения? Естествено, че го знам, познавам този човек много добре. Преди години също в нетрезво състояние направи катастрофа в Борован и пак го прикриха, че е карал някой друг, а не е той. Той е системно кара пиян.